Започват новините в 20. Аз съм Десислава Пейчева. Здравейте в събота. Успешен старт на преговорите за ново правителство на Продължаваме промяната. БСП и Демократична България заявиха готовност да подкрепят кабинет на Асен Василев. С политически приоритети, но и конкретна законодателна рамка за 6 месеца. Ние потвърдихме нашата готовност да окажем подкрепа. Тласкането на страната към избори е безотговорно. Силно вярвам, че ще успеем да направим правителство. Утре изтича крайният срок за изгонените 70 руски дипломати да напуснат България заедно с семействата си. Ще се стигне ли до скъсване на дипломатическите отношения с Русия? Данните, с които разполагаме, показват, че има заплаха за националната сигурност от действията на поне половината лица, които са изгонени. За мен най-добрият вариант е тези наредби да бъдат преразгледани в един двустранен диалог и там, където наистина има доказателства, там, където има съмнения, да бъдат съответно и отзовани дипломатите от руска страна. Не вярвам да се стигне до скъсване на дипломатическите отношения. Близка среща с градоносните облаци, наш екип преживя екстремни 3 часа в самолет за борба с градушките. Най-големият рок-фестивал Hillsof Rock се провежда този уикенд в София. Какво очаква почитателите на тежката музика? Успех при консултациите за нов кабинет между Продължаваме промяната с БСП и Демократична България. Досегашните партньори във властта се договориха да работят за ново правителство. Те отчетоха свършеното в партньорството до момента и направиха заявки да го надградят. Имена на министри обаче на този етап не са обсъждани. Ванина Неткова проследи преговорите за кабинет. Търсенето на подкрепа на ново правителство на Продължаваме промяната, този път с премиера Асен Василев, вече започна. Днес от Продължаваме промяната чуха, че ще получат подкрепата на Демократична България и на БСП, но като за начало само по отношение на политиките, които да изпълнява следващото правителство за период от 6 месеца. Все пак обаче нужните гласове в пленарната зала не стигат, като от Продължаваме промяната заявиха, че няма да поканят на масата за разговори Има такъв народ, а този път ще търсят подкрепа на отделни депутати от всички парламентарни групи, които според тях са независими. За това как протече първия ден на разговори в търсене на подкрепа, разказваме сега. Ден след като пак получиха шанс за правителство, от Продължаваме промяната потърсиха подкрепа. Първо от БСП. Искрено се надявам да намерим допирните точки. Нека да започнем тези преговори. Да се надяваме, че ще дадат резултат. Час и половина по-късно резултатът дойде. БСП и Продължаваме промяната ще пишат заедно управленска програма. С политически приоритети, но и конкретна законодателна рамка за 6 месеца. Вече е ясно и какво ще променят този път, ако пак управляват заедно. Нов начин на взимане на решения в коалиционния съвет с изграждането на секретарят. Силно вярвам, че ще успеем да направим правителство. Така с повече оптимизъм от Продължаваме промяната потърсиха още един партньор – Демократична България. И го намериха. Ние потвърдихме нашата готовност да окажем подкрепа. От Демократична България също ще се включат в писането на управленска програма, като ще искат в задачите да се включат съдебната реформа, както и гарантиране на енергийната сигурност на страната ни. Тласкането на страната към избори е безотговорно. Така, срамо от БСП и Демократична България, от Продължаваме промяната имат задачата да намерят липсващите гласове в пленарната зала. Нямало да ги търсят обаче от Има такъв народ, като партия. Ако депутатите в групата Има такъв народ са в състояние да вземат самостоятелно решение, са добре дошли на разговори. Така да се поставя категорично и ясно червена линия отново с Има такъв народ няма да водим разговор, е малко, според мен, доста пресилен. А критика за подхода на Продължаваме промяната дойде от опозицията. Да виж какво значи изолация. Аз не искам с ДПС, Киро Петков не иска с ДПС, ама и ДПС не ни иска. Ние не искаме БСП, ама и БСП не ни иска. Ние не искаме ПП и те не ни искат. Добре, кой от цялата схема е в изолация? Изолация е българския граждан.
Кои ще са имената на министрите и ще има ли преразпределяне на силите на Дундуков 1 при евентуален втори кабинет, все още било рано да се говори, обявиха преговарящите партии. Утре на масата за разговори в сградата на Народното събрание с Продължаваме промяната ще седнат шестимата народни представители, които си тръгнаха от Има такъв народ и станаха независими. Дали ще дойде Елена Гунчева от Възраждане, която също вече е независима, предстои да разберем. Ванина Неткова за консултациите за нов кабинет. Благодарим ти. До средата на следващата седмица ще е ясна структурата на кабинета. Василев това заяви в предаването Офанзива с Любо Огнянов, председателя на парламентарната група на БСП Георги Свиленски. А Костадин Ангелов от ГЕРБ заяви, че партията му категорично няма да подкрепи предложеното правителство. И заяви, че най-добрият вариант за страната ни са нови избори. БСП в момента не знае нито кои министерства би поело да управлява. Няма ли да искате нито същите? Казвам, не сме го говорили. Ние аз на нашите, не казвам, какво сте говорили. Аз ви питам, вие ще поискате ли същите? Ние на нашите министри сме дали висока оценка, за положителна оценка за тяхното участие в властта и евентуално при когато дойде времето вторник, сряда, ще седнем, ще обсъдим, ще видим какви са възможностите, какво се предлага, какви са ни приоритетите и вероятно, може би, ще продължиме с същите министерства. Разбира се, че ще гласуваме против. Ние сме последователни в тази позиция. Ние внесохме вот на недоверие. Тези хора не заслужават да бъдат подкрепени, защото за последните месеци, които те управляват, слушаме само лъжи. Тяхният самолет лети надолу, без да има пилот в самолета. Сменят си пилотите постоянно. Предстои крах на държавата. Сега към дипломатическия скандал. Последни часове преди да изтече крайния срок, в който изгонените руски дипломати и служители трябва да напуснат България. По данни на правителството има солидна информация, че те работят за чужди служби. Руският посланник обаче настоя нотата да бъде отменена и заплаши с сериозни последици, ако това не се случи. Има ли индикации за крачка назад в българската позиция? Ще разберем от Анна Мария Конова. Здравейте, и днес българското правителство в оставка потвърди, че позицията на страната ни остава непроменена, въпреки че вчера посланика на Руската федерация у нас Елеонора Митрофанова съобщи, че ще поиска от властите в Москва да затворят посолството в София. Това се случи след като вчера България отказа да изпълни ултимативното искане за отмяна на нотата и за отмяна на експулсирането на 70 дипломати и служители от Руското посолство. Така очакването е утре те да напуснат страната. Очакваме пък и ние да разберем каква ще бъде ответната реакция на руската държава. Според политици у нас обаче едва ли ще се стигне до крайния вариант за прекъсване на дипломатическите отношения. Чуйте още. Предприемането на радикално решение, каквото би могло да е скъсване на дипломатическите отношения, няма да е от полза нито за България, нито за Русия, смята вице-президента Илияна Йотова. За мен най-добрият вариант е тези наредби да бъдат преразгледани в един двустранен диалог и там, където наистина има доказателства, там, където има съмнения, да бъдат съответно и отзовани дипломатите от руска страна. Не вярвам да се стигне до скъсване на дипломатическите отношения. Подобен изход от ситуацията е малко вероятен и според министъра на отбраната в оставка Драгомир Заков. Обикновено подобно действие във вреда на страната, която затваря посолството. Така че не вярвам руската страна да вземе подобно решение. Може би трябва да се помисли дали това е представителят на руската държава, който трябва да бъде в България, тъй като всеки един дипломат, независимо от държавната политика, която следва и стои зад него, трябва да уважава приемащата държава. Уважава ли според вас посланник Елеонора Митрофанова България в този контекст? Това, което съм запознат от нейното пристигане до сега, категорично не. В същото време началникът на кабинета в оставка Лена Бориславова отрече да е давала инструкции на външното министерство как да действа. Министър Генчовска ми изпрати писмо, след като тя беше получила доклади от ДАНС, който се казва, че има заплаха за националната сигурност, да попита как да действа. Мисля, че гласеше, дайте ми указания по компетентност. Мой отговор беше, министър Генчовска, моля спазете закона и международното право. Стъпка назад от българската страна е малко вероятна, посочиха от кабинета в оставка. Не мисля, че в дипломатическата история има преосмислене на нота. Данните, с които разполагаме, показват, че има заплаха за националната сигурност от действията на поне половината лица, които са изгонени. Изгонването на руските дипломати беше поставено и днес на масата от БСП по време на преговорите за нов кабинет с Продължаваме промяната. Призоваваме
дипломатите на двете страни да направят всичко възможно, да не се стига до закриване на посолството и скъсване на дипломатическите отношения между България и Руската федерация. По-рано днес пред Дарик Радио говорителя на кабинета в оставка Лена Бориславова заяви, че има информация, че български общественици и говорители са получавали по 4000 лева на месец, за да защитават руския интерес в България. Тази информация се съдържала в доклади на службите за сигурност. За съжаление, това, което ние виждаме и което още от февруари месец бе установено, е, че има такива говорители, които получават плащания, включително от руската държава, за да... Политически говорители, обществени... Обществени говорители, политически такива. 4000 лева на месец е цената за на един такъв участие. Но всеки, на месец. За един такъв говорител, членове на службите, които подават информация към политиците, какво всъщност се случва, както и отделни политици. Но има и извън политици, има и анализатори, да, политолози, да речем, да, журналисти, вероятно, сигурно. Ми сега не мога да генерализирам, нали, в такава степен, но има данни. До този момент обаче няма официално потвърждение на тази информация. Анна Мария Конова, за дипломатическия скандал благодарим ти. И още, бившият министър на отбраната Велизар Шаламанов отчете като правилен ход изгонването на руските дипломати. В студиото на Офанзива той заяви, че това е последователна политика на българското правителство, синхронизирана с европейските ни партньори. Ние виждахме в последните години и особено последните месеци една засилена дезинформационна операция на Русия в България, кампания, едно абсолютно неприемливо говорене, поведение от страна на посланника на Русия, действия, които водят до разделение на българското общество, до допълнително влошаване на отношенията между България и Русия. Като реакция, аз мисля, че това е правилна стъпка, но в крайна сметка важното е, че това е една последователна политика на нашето правителство, която е напълно синхронизирана с това, което виждаме и в другите страни в Източна Европа, и не само в Източна Европа. Пореден епизод от напрежението между кабинета в оставка и президентската институция, този път в социалните мрежи. Във Фейсбук говорителят на кабинета Петков Лена Бориславова определи Румен Радев като, цитирам, политик от миналото. В отговор главният секретар на президента Димитър Стоянов написа, че политиците на новото време са се оказали политици без време. С пост във Фейсбук късноснощи началникът на кабинета на премиера Лена Бориславова прави дълга равносметка по часове на отминаващия 1 юли. Случилото се в 17 часа, когато президентът Румен Радев официално връчи мандат на Продължаваме промяната, Бориславова описа така. Мандат. Политик от миналото подава папка. Отговорност – бъдеще. Въпреки, че не е назовано името на Румен Радев, от поста става ясно, че именно той е наречен политик от миналото. В същия пост Лена Бориславова дава обратното определение за премиера в оставка Петков, който в следобедните часове инспектира междусистемната газова връзка Гърция-България. На вододел. Газова връзка в Нова Загора. Истинска диверсификация. Политикът на новото време. Отново във Фейсбук дойде и отговорът на президентската институция. Главният секретар на президента Димитър Стоянов нарече поста на Бориславова напудрен и без да назовава имена допълни. Политикът от новото време се оказа след 6 месеца политик без време. Определеният за политик на миналото Комай ще връчва пак папки с мандати на есен. Този път кой ли ще я получи? Някой нов случайник пресякал два пъти коридорите на властта или вдигнал плакат, че не се страхува. Стоянов завършва поста си с думите «Светло бъдеще с лъжи не се гради, дано да греша». Коментар от самия президент Румен Радев към този момент няма. Започна изборът на прокурори за Висшия съдебен съвет. Днес бяха изслушани всички номинирани от така наречената професионална квота. 8 кандидати се борят за 4 места. Сред претендентите са председателя на Асоциацията на прокурорите и един от заместниците на главния прокурор Иван Гешев. Здравният министър Асена Сербезова обяви, че е заплашвана заради назначените от нея проверки в болници. В студиото на Събудиса тя уточни, че заплахите за здравето и близките й идвали под формата на обаждания, за които ще подаде сигнал в прокуратурата.
самата аз получавам много обаждания, заплахи за това, че влизам в интересна битка, за това какви са ценни качествата на Хикс, Игрек и Зет. Но, вижте, аз кого като ръководител... Кого защитават хората, които ви пишат? Няма значение. Аз не влизам в никакви битки. Аз съм министър на здравеопазването, който е изпратил проверки, който няма да си затвори очите пред тези резултати. Заплахи за живота ви имало ли? Заплахи за живота не. А не. За здравето ви, за ваши близки? За здраве, за мои близки. Заплахи, те са по различно време. Дори заплахи имах и един месец преди да стъпа в длъжността министър на здравеопазването. И още здраве, въпреки плавния ръст на новите случаи на коронавирус у нас, няма натиск към болниците. Това каза още здравния министър за предаването «Събуди се». Въвеждане на мерки срещу пандемията на този етап също не се предвижда. За изминалото денонощие регистрираните нови заразени са 538, в болница са 368 пациенти, от тях 28 са в интензивни отделения. Двама души са починали от осложнения през изминалите 24 часа. Жители на Карлово и Сопот излязоха на протест срещу високите цени на горивата. Те блокираха подбалканския път София-Бургас. Служители на полицията отклониха движението по обходни маршрути. Недоволните поискаха цената на горивото да падне до 2 лева. Те коментираха, че високите цени са спекулативни, а доходите на хората в България са много ниски. Протестът продължи с автошествие по главните улици на Карлово. Там бяха блокирани входовете на бензиностанции. След това протестът в Подбалкана продължи. Цените на горивата са ни доста по-високи спрямо другите държави. Спекула. Това е жива спекула. Друго може ли да се отговори? И това с горивата вече прилича още на търпението на хората. Всички пътуваме, всички имаме деца, всички по някакъв начин трябва да ги закараме до градина, до училище, без значение къде. Всеки трябва да стигне до крайната точка. Защо трябва хората да изнемогват и да плащат високи цени на горивата? Към международните новини, с темите от света към войната в Украйна, противоречиви информации за боевете в последния град под контрола на Киев, Луганска област, проруските сепаратисти обявиха, че техните сили, подкрепени от руската армия, са обкръжили напълно Лисичанск, но Киев отрече това. Междувременно, ден след като Москва обяви, че се оттегля от Змийския остров в Черно море, Украйна обвини руските сили, че са обстрелвали острова с фосфорни бомби. В последните часове беше насочена и нова помощ от Съединените щати към Киев в размер на 820 милиона долара. Европейският съюз подготвя спешни енергийни планове за справяне с ненадежните доставки на газ от Русия. Плановете ще бъдат разкрити още този месец. Те ще бъдат разработени с Чехия, която пое председателството на Евросъюза. Основната цел е подкрепата към гражданите, за да се справят с цените на енергията и инфлацията. Сега е тежко време. Русия умишлено ни спира частично руския газ и трябва да сме подготвени. Заедно с чешкото председателство подготвяме планове за извънредни ситуации за Европа. Има две точки, които са важни. Да имаме много ясна идея, ако се налага ограничаване на потреблението, да го направим по интелигентен начин. И второ, голямата тема – солидарност, енергийна солидарност. Нашата основна цел е как да преведем добре гражданите на Европейския съюз през тази извънредна кризисна ситуация и да гарантираме, че енергията е налична и достъпна, да се справим с инфлацията и да поддържаме икономически просперитет, да укрепим сигурността на Европа и устойчивостта на нашите институции. Трябва да сме единни по ключовите въпроси. Обратно у нас поглед към обстановката навън. Рекорден брой градоносни облаци са се образували за последните два месеца. Статистиката сочи, че до края на юни са разбити над 600 облака с ракети по новия способ с самолети. Наш екип преживя екстремни 3 часа в облаците на самолет за борба с градушките. Ето тези три самолета със специално оборудване пазят централна и източна северна България от река Дунав до Стара планина. Времето е много неустойчиво. Градоопасни облаци се образуваха буквално неочаквано и в минути. И тук самолетният способ се оказва най-успешен. Постигнатите резултати са с успех над 90%. Използват пиропатрони на височина над 5000 метра, което се оказва най-ефективен способ, съчетано с засява на облака под 3000 метра. Вземете курс 330 градуса, точно по тази, която в момента ви е от дясно на 2 часа, по нея ще работите. Information November QNH 1016, Startup Approved.
И така, равносметката след повече от 3 часа прекарани във въздуха, унищожен е един градоносен облак, патрулираше се и за други потенциално опасни. Стойно Георгиев е един от пилотите, които влизат в облаците. Бил е 3 години в бойната авиация. Сега гони градоносни облаци. Облака като облак не е опасен. Опасна е клетката вътре на екраните, което видяхте, червеното или лавото. Това е нашата опасната част, която не трябва да се подхожда. Самолетният способ за борба с градушките си прилага масово в Аржентина, откъдето и нашите пилоти черпят опит. Освен, че е по-ефективен, оказва се, че е и по-рентабилен. За новините на Нова, Мартин Георгиев. За финал от днес и утре се провежда софийското издание на най-големия рок-фестивал в България – Hills of Rock. На сцената, построена в парка на летище София, в 2 поредни дни ще звучи тежък саунд за почитателите на твърдата музика у нас. Във втория ден на фестивала, утре, разбира се, най-голямата изненада и най-чаканата, може би, група. Това са Five Finger Dead Punch. Освен тях, тук ще видим Culture Shock, една добре позната група в България. Българската банда от Крю, единственото българско присъствие този път в селекцията на фестивала. И Унино също е една интересна музикална изненада за първи път в България. Така се разделяме. Приятна вечер!